Кой каквото прави, на себе си го прави. Не вярвате ли? Сега ще ви разкажа една приказка за един човек, който бил много беден и постоянно повтарял тези думи. Кой каквото прави, на себе си го прави. Кой каквото прави, на себе си го прави. Дочула го жената на селския чорбаджия и се заканила. Ще те науча аз тебе. Замесила една питка, но сложила в нея малки камъчета, така то хапне да си изпочупи зъбите. Когато беднякът минал край чорбаджийската къща, чорбаджийката му викнала: Ей, ето ти една питка, замесила съм я, да ти се отплатя за мъдрите думи. Беднякът благодарил, прибрал питката в торбата си и тръгнал. Късно вечерта по пътя срещнал чорбаджията, който се връщал от нивата си. Ей, имаш ли нещо за ядене, че умирам от глад? Попитал чорбаджията. Имам. Ето ти една питка, казал беднякът и извадил питката от торбата. Чорбаджията грабнал питката и започнал да я яде. Изпочупил си всичките зъби. Когато стигнал в дома си, викнал на чорбаджийката. Тя обаче нищо не могла да го разбере. Какво направих аз? Усетила се чорбаджийката. Бедняка казваше, че кой каквото прави на себе си го прави, ама кой да го слуша? А вие мислите ли, че кой каквото прави на себе си го прави?